В този случай с дарението се нанася ущърб на обществото. Ущърб на обществото. Ей ти го дарение на недвижим имот. Дарение, не просто продажба на някаква непазарна цена. Metí entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver la vez de paellera. Дарение и то... ей ти го. Еди какъв си имот се дарява от общината. Да, малко над 1 декар. ¡Ándale, mira dónde llega el agua! Y al último, que cuando ya salió la bien de regla, estamos llorando los dos. В този случай с дарението се нанася ущърб на обществото. A Sevilla. Ущърб на обществото. Me fui andando a coger los amarillos hasta hoy.